Боцо, най-кра поведи, коментарът ти за мача. Ми добър май, значи отбор. Каза слушам Б, можеше и по-израстал на Б, така че малко ще пада напрежение след тези три загуби. И така се подготвиме през тези две седмици добре за матч с Локомотив. Много пропуски, аз мога. Почвата да натежава. Днеска така пак взехме три точки, наистина пропуски доста, но затова трябва да се опитваме наистина да ги изчистваме в тренировки, тренировъчния си процес, тези ситуации да се вкара, за да може после мачовете да е по-лесно, защото наистина пропускаме много. И не само в днешния матч, а в поредица от мачове, дори в тези три мачове загубихме, мисля, че имахме така доста положения, които може да са съвсем различни. Имаше ли напрежение на вас днес с оглед на загубите? Напрежение нормално е да има все пак тези загуби. Натрупахме, искаме много да победим. Днес мисля така, че като цяло покаяхме наистина добра игра, положение, мисля така, че днес държахме цял мач на шест. Когато си повестна си тези заходи, когато такива неща срещу треньора, какво си говорите с фабриканата, предполагам, че стигат до вас? Не, искам да ви коментирам такива неща, това за мен са глупости, където излизат, въобще няма такова нещо, ние сме ни колектив, идеяме всеки мач да се раздаваме. Да, понякога достатъчно нали, не са хубави, но ние гледаме и излизаме. Това мисля, че след днешната победа, надявам се следващия мач, но наистина да още повече стигаме нагоре в класиране и точки като игра. И по начало утре, какво ще играете? Естествено за 30 точки. Както винаги сме играли, последния път ги победихме, надявам се сега пак ги победихме. Според теб, какви са шансовете на двата в този мач? Много големи. Ако играем както не си играхме, мисля, че зад ще е в наш полза.